Здравейте! Добре дошли в моят нов YouTube канал Me But Better. Ако да сте разбрали от заглавието, в този канал ще извървя моят път към по-добро аз. В следващата една година, да се надяваме и повече, ще качвам клипове в този канал, които снимат пътя ми и нещата, които правя през тази година, за да подобря себе си и начинът си на живота. В този канал ще има фитнес съдържание, лайфстайл съдържание, влогове и всякакви неща, които могат да се случат в живота на един нормален човек. Също така ще видите какъв е животът на един студент в Холандия, който е разкъсан между България и Холандия, тъй като тялото му е в Холандия, целите са му в Холандия, но сърцето му седи в България. Ще ви разкажа всичко за това, както и всяка една стъпка, която предприемам, за да подобря себе си и начина си на живот в следващите 365 дни. Този канал ще бъде нещо като дневник и се надявам, колкото ми е полезен на мен, да бъде също толкова полезен за вас. Благодаря ви, очаквайте последващи клипове през тази седмица. Може да натиснете камбанката и да се абонирате за канала и ако искате да поставите лайк на видеото. Ако имате предложения за съдържание в канала, винаги може да ги оставите долу в коментарите. Благодаря.